Високотехнологични средства в помощ на хората с трайни увреждания. Тези от тях, които се нуждаят, например, от мотор за инвалидна количка и преносим брайлов компютър, вече може да кандидатства за тази безплатна помощ пред Социалното министерство. А кой може да се възползва от приспособленията, ще ни каже сега Юлия Наева. Очаква се над 3000 души да бъдат подпомогнати. Всеки човек с увреждане може да кандидатства за един от 11-те безплатни уреда, за които може да подаде документи в дирекциите по социално подпомагане по места. Сред тях са преносим брайлов компютър, електрически мотор за инвалидна количка, уред за преодоляване на стълби, нервен и мускулен стимулатор за ходене или за ръце. Няма значение дали кандидатстващият е учещ, безработен или зает в определена сфера. Ще се оценява каква е потребността за високотехнологичното средство, за което се кандидатства. За Наталия Иванова борбата е на два фронта. Да се изправи отново на крака, но и да преодолява всекидневно улиците и тротуарите, по които минава с инвалидната си количка. Голям проблем човек да постоянно с километри или ако иска някъде да отиде, постоянно да се бута с ръце. На някой трябва да разчиташ да те бута, което почва да те кара да се чувстваш много зависим от останалите хора. Сама открила решението за своята независимост. В интернет попаднала на електрически мотор за инвалидни колички. Да изминавам до 40-45 км с едно зареждане, което значи, че аз мога да измина средни и дълги разстояния с мотора и да бъда независима. Стълбите, как сме решили проблема с мобилно устройство за слизане и качване, тъй като ако трябва да се строи рампа, ни трябва архитектурен план, трябват ми подписи от целия вход, от целия блок. Много е голяма бумащината, много е голяма документация, а и не навсякъде инфраструктурата позволява. За улесненото си придвижване с количката, Наталия е отделила от личния си бюджет. Сега уредите се отпускат безвъзмездно. В България има около 70 000 души в инвалидни колички. Ние не ги виждаме. Една от основните причини, че не ги виждаме, е, че те си стоят затворени в къщи. Именно за да могат да излизат сред останалите, за рехабилитатора Георги Петлешков интегрирането на хората с увреждания е кауза. Кандидатстването става с попълване на заявление по образец в дирекция социално подпомагане, копия от ТЕЛК. Основният проблем е, че има по-малко желаещи в момента кандидати, отколкото устройства могат да бъдат отпуснати. Реално погледнато в момента под 10% са кандидатите за въпросните устройства. Крайният срок за кандидатстване е 17 юли. За новините на Нова, Юлия Наева.